Тази, прескачаме тази зимната. А още веднъж, че нещо не успях. Тази. Какво? Зимното тези две серии. Кои? Тези. Ама от какво? Тези две серии от диск. На кой диск? Не на касета на телевизорът ми. Тези две ги оставяме прескачани. Зимна е само една. Коя? Само една касета. Това е само една касета. Прескачаме другите серии. И остават две. Не остават само 3 изгледани, а двете не са изгледани. Ама кои прескочихте и коя остана? Прескочихме. Коя прескочихме? Как ги огъваш на пръстите? Не знам кои прескочихме, само знам кои не ги прескочихме. Я покажи кои ни прескочих. Нали само една не прескочихте? Две прескочих. Ето тези. Нали една беше? Да, не се объркал. Кога, сега или преди малко? Преди малко. Значи взимаме ето тази и тази. По толкова се гледат. Тези две са тук горе, не се гледат.